Ние българите си знаем урока за паметните събития в историята и големите имена в нея. Но очевидно нямаме потребност от повече. Отделно от това, отношението ни към чужденците е някак особено. Ако не можем да минем без тях, се държим уважително и понякога сервилно даже. Разделим ли се, в повечето случаи те са ни виновни за сумати неща. В този смисъл, дали защото с цар Фердинанд България губи няколко войни, дали защото е чужденец, но историческата му присъда не подлежи на обжалване. Виновник за две национални катастрофи. В първото десетилетие на 20 век икономически България така дръпва, че в Европа заговарят за българското чудо. Така, например, в 1910 година България заема челно място в Европа по раждаемост. И за това роля играе и Фердинанд, защото инициира всякакви начинания, с които да настигнем Европа, а управляващите бързо ги подемат. Правят градски водопровод, пускат електрически трамвай, започват първите кинопрожекции. София става изпретната европейска столица с павирани улици и хубаво осветление, с ботаническа градина и много паркове, с университет, природонаучен музей и дори зоологическа градина. А преди това, през месец юли 1888 година се случват три събития. Новоизбраният след Батенберг за княз на България Фердинанд идва у нас. Пускат новопостроената ЖП линия Белово, Ихтиман, Вакарел, София, Цариброд, така че свободна България има вече връзка с Западна Европа и Изтока и тържествено откриват сградата на Централна гара София. В началото на 20 век, на 9 км от столицата, Фердинанд купува земята на стар турски чифлик, а после по декар-два от отделни селяни парчета земя, така че оформя голям имот. На него той създава просторен парк с уникални дървесни видове от четирите краища на света, в който построява и скромен, но стилен дворец, в чийто облик се откриват архитектурни елементи от Светата Рилска обител, Стария Пловдив и Велико Търново. Решава да го нарече на тази птица, която първа кацне на покрива му. И така, извън градската царска резиденция се здобива с името Врана, която той ползва особено когато идват чужди гости. Да слизат те на Централна гара София и да пътуват оттам до Врана с файтон, вероятно е коствало доста време. Затова при гара Казичене, на 10 километра от София и недалеч от Врана, Фердинанд издига кокетна малка гара, която от тогава до днес е известна като Царската гара и на която посрещали гостите му и за 10 минути теснолинейка ги е отвеждала право във Врана. Затова, ако днес случайно се озовете на ЖП линиите край софийското село Казичене, няма как да не видите странна, изтърбушена от всякъде поротина. Вие сте на Царската гара. Някога правоъгълната сграда във виенски стил е имала салон-чакалня с две странични помещения. Имала е великолепни арковидни прозорци, богата орнаментика по фасадата, особено пластична и изящна на двете входни арки. Имала е впечатляващи подпокривни декоративни корнизи. На двете си къси страни е имала изящни козирки. Имала е и чугунени колони с декоративни капители, крепящи покрива и козирките. Имала е и глазирани керамични подови плочки в цвят охра. В специални цилиндрични ниши в салона чакалня е имало и две кахлени печки. Днес всичко това е разрушено
и навсякъде се въргалят зарязани и изкъртени плочки, празни бирени и други бутилки, потрошена стъклария и всякакви буклуци. На няколко места е пален и огън. Пак тук, в миналото, е спирал и внушителният царски влак, който днес също е само бегал спомен. А някога царската гара е посрещала немския кайзер Вилхелм II, английския крал Джордж V, английския крал Едуард VIII, императора на Австро-Унгария Карл I, сръбския крал Александър Караджорджевич, великия княз Владимир, сина на цар-освободител, с великата княгиня Мария Павловна, както и бащата на светска Турция, Кемал Ататюрк. И още, когато са идвали на официално или на лично посещение на цар Фердинанд, а после и на сина му цар Борис III. Някога от царската гара Фердинанд ще потегли към Велико Търново, за да провъзгласи на 22 септември 1908 година в църквата Свети 40 мъченици независимостта на България. А когато в 1918 година е прогонен, пак от тази гара ще си тръгне завинаги, без да знае, че после години наред ще мечтае поне още веднъж да види любимата България. Днес царската гара е на смъртното си ложе, но с нищо не показва, че е мъчно. Защото е разбрала, че ние българите всъщност си можем без всякакви сгради от миналото. В това число и без нея. Както и че Фердинанд и Борис за нас не са нищо повече от някакви си царе. Макар че и единият, и другият в своето управление прави това, което смята за правилно и добро за България, независимо от крайния резултат. И понеже ние очевидно нямаме нужда от историческа памет, царската гара примирено изчаква оня неизбежен момент, когато времето ще й затвори очите. И в България никой никога повече няма да знае, че някога край село Казичене е имало една царска гара.